Античният град Кабиле е един от най-големите и най-значими центрове в Древна Тракия, преминал през различни периоди на разцвет и разрух. През последните дни студентите от Софийския университет работят по разкриването на централната част на укрепения град. По-значимите открития до момента са монетните находки и старата керамика. Най-любопитното е, що така не от най-представителните неща, става въпрос за една пещ за керамика, която регистрирахме тук в централната част и която е необичайна. Защото в античността занаятия, свързани с огън, са били забранени в градската част от опасността за пожар, естествено. И наличието на тази пещ ни показва промяна във функциите. Тоест, в един момент тук е бил площада централния на града. След съществуване около 150 години, да речеме, той губи тази си представителна функция и се превръща в един занаятчийски квартал. През последните години и заради близостта до магистралата, потокът от туристи в Националния археологически резерват край Ямбол непрекъснато расте. Интересно ми е да се докосна до тая древност, до това нещо. Поклон пред археолозите, аз казвам. Разгледахме и музея. Макар и възрастна, ми е интересно всичко това, което виждам, че е било по нашите земи. Тук има доста епохи запазени на хълмът Зайчи връх, има светилище запазено, има векове история. Тези сгради, които виждате тук, са късна античност и може да видите какви монети вадиме. Това е 4 век, късно римска монета. Всеки ден ни преминават доста туристи от тук. Ние работиме от рано сутринта до обяд, така че потока на туристите расте. Най-вероятно хората, които отговарят тук за обекта, се справят добре. В България има други обекти, които имат огромен потенциал, а са доста запустяли. Групата от Софийския университет продължава проучванията в античния Кабиле още седмица. От началото на септември в друга част на резервата разкопки започват и археолозите от Регионалния исторически музей в Ямбол.